Добро утро, Северозапад. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Ние се намираме в центъра на град Видин. Температурата е минус 4 градуса в момента. Има малко слънце, но не се усеща. Така че в момента ще направим една анкета с гражданите на града по повод вакцинацията и какво смятат те в този момент. Ето един господин. Здравейте, господине, може ли да ви зададем един въпрос? Така, той ни благодари, но не желае да ни се включи в анкетата. Ще продължим нататък. Наистина е доста студено, но пък ето този господин, здравейте, бихме ли могли да ви зададем един въпрос относно вакцинацията? Ще се вакцинирате ли или не? Страх ме. Защо? Страх ме. Има ли сигурност някой да ти каже, ей, Ваню, ела, те вакцинираме и... Нали, и така нататък. Тоест, институциите и здравното министерство не ви убедиха достатъчно. Абсолютно, да ви точно и вярно, господин. Хората изпитват, а аз живея на село. И така, нали, споделяме общините. Никой нещо. Никой нещо. Не са сигурни. А това е много важно за вас. Абсолютно. Да... Ти като влизаш в магазин да пазаруваш, нали, гледаш салама така. Това е същото. Това е страх. Това е доста неприятно, неприятно. Не в знаеш. Момента. Значи, те така, на Изус. Ела, Ваня, да те боцкаме. И те си взимат парите. А какво бихте им казали на здравния министър? Защо не успя да си свърши работата? Не знам. Хората? Или е некадърен, или е малоумен, или не знам. Вие сте прав. Нека да даде повече информация. На новини, там, извън новините, преди новините. А той казва, че се грижи за здравето на гражданите. Много се грижи, да. Много се грижи. Камарен народ измрях. И с тази ваксина какво? Може и да е ефикасна, не съм сигурен. Но нямаме информация. Не искате сигурност. Абсолютно. Беше ми приятно. Много ви благодаря. Успешен ден. Благодаря. Ето ще попитаме и тази госпожа. Здравейте, може ли да ви попитаме един въпрос? Не, не може. Господине, здравейте. Само един въпрос набързо. Отнася се за вакцинацията. Ще се вакцинирате или не? Аз лично не. Не. Защо така сте решили? Просто това е мое, така, мое виждане за нещата. Мисля, че и без вакцината ще мога да мина. Не се страхувате от... Не се страхувам. Аз съм здравен работник, но не съм завършил. Нямам проблеми. Мисля, че поне това е моя мнение. Да, разбира се. А как смятате здравното министерство и хората, които са отговорени да убедят гражданите за вакцинация или не, справиха ли се с работата вие като здравен работник? Еми те, каквото трябва да се направи, мислите ми, че просто всеки си има глава на ремета и ще се пита дали да се вакцинират, дали не. Нещата са много сложни. Това, между другото, след като не е задължително, значи... А смятате ли, че ако беше задължително, хората щяха да се вакцинира? Да, българина да, щяха да се вакцинира. Сега вече с това право на избор, мисля, че не знам как са нещата в България, но мисля, че хората, не да знам, това вакциниране, то каквото има да става, да е станало до момента. Да, благодаря ви много и успешен ден. Благодаря. Ето продължаваме, драги зрители, слушатели на Радио Гама. До сега имаме двама зрители и слушатели, които казаха, че няма да се вакцинират. Аз съм оптимист и се надявам, че поне един ще каже, че ще се вакцинира, но ще продължим нататък. Ето тук. Здравейте! Може ли да ви зададем един въпрос набързо? Не. Говорите са повече не, отколкото да. Но
продължаваме нататък, макар че рекламата ни гони. Ето тази госпожа, здравейте! Един въпрос на бързо. Ще се вакцинирате или не? Не. Не. Защо няма да се вакцинирате? Каква е причината? Не знам. Няма да се вакцинирам. Страх ли ви? Да. Мислите, че това не сте достатъчно убедена, че ще има полза? Да. Или? Да. Мисля, да. Че да. Да. Благодаря ви. Хубав ден. И на вас. Трети отговор не. Здравейте! Може ли да ви зададем един въпрос относно вакцинацията? Само ще се вакцинирате? Значи няма да се вакцинира. Добре, благодаря, благодаря. Ето и тази госпожа. Може ли да ви зададем един въпрос за вакцинацията? Ще се вакцинирате или не? Не. Не. Това е вече четвърти, аз им губа. Здравейте! Един въпрос на бързо. Ще се вакцинирате или няма? Да. Защо ще се вакцинирате? Защото е редно. Утре. Да, благодаря. Ето единствения, който ще се вакцинира до момента. Така, има време, вече е време за реклама, ми казват в слушалката. Време за реклама, ще се видим отново след малко. Новините в развитие следете на mediaseverozapad.com. Последвайте ни и във Facebook и YouTube, защото е важно да знаете какво се случва около вас.